Най-чакания месец, разбира се, е септември за нашия клуб, тъй като традиционно се организират практики, на които ние присъстваме и можем да обменим опит с други специалисти извън София. През изминалите 5 години имахме няколко незабравими проекта, като например Козичковите къщи, Долмените в Главан, Изоставеното училище в град Дряново, както и старите бункери в Деветаки и няколко допълнителни заснемания в Веринско. По време на тези практики успяхме да упражним и комбинираме различни технологии – класически GNSS измервания, лазерно сканиране и облитане с безпилотни летателни системи. Освен наученото в университета, тези практики ни дават и още нещо. Чрез тях успяваме да работим и с специалисти във всякакви други направления, в които геодезията има принос. След полските измервания идва ретина обработката, след която ние успяваме да дадем на нашите колеги достатъчно точна изходна информация под формата на 3D модели и различни визуализации. А сега вижте част от тях.